Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Мартин Бабуков задава един наистина интересен въпрос предвид приближаващия нов световен шампионат във Формула 1. Откъде могат да дойдат разликите между отборите, имайки предвид колко близки са очакванията да бъдат автомобилите в новия формат на Формула 1? От абсолютно всеки детайл може да има разлика в представянето. Окей, правилата са доста прецизно формулирани, поне по отношение на промените в аеродинамиката, но знаете, че всеки детайл има огромно значение. В крайна сметка има значение и това кой с каква задвижваща система ще отида в началото на шампионата. Новите задвижващи системи трябва да бъдат хомологирани до 1 март и ще останат реално почти без промяна. Много малко корекции могат да бъдат направени след това по тях до края на 2025 година. Така че всеки сега работи изключително много по това кой вариант последно ще избере, как точно ще се започне първенството през 2022 година. Оттам може да има разлика. Може да има разлика от тълкуването на отделни точки в правилата. Нека да видим в крайна сметка. Аз не съм съвсем убеден, че разликите между автомобилите ще бъдат по-малки от тези, които имаше миналата година. Поне по отношение на лидерите, пък и не само при тях, защото при Red Bull и Mercedes разликите бяха много малки. В хода на шампионата имаше динамика. Едните имаха превъзходство, след това то отиде в посока на съперниците им и в средата на колоната също имаше състезание за състезание, промяна на силите. Сега дали така ще бъде и при новите правила, много трудно да се прогнозира според мене. Всички знаете какво казаха и от Мерцедес в крайна сметка, че е възможно някой отбор да не успее да се справи добре с прочитането на правилата. Много хора пък очакват нещо подобно с това, което се случи с Браун през 2009-та, т.е. някой да прочете правилата толкова внимателно, че да намери сивите зони в тях и да се възползва по най-добрия начин. Не мисля, че наистина тези очаквания за изравнени сили ще бъдат и толкова прецизно изпълнени. Да видим в крайна сметка как ще започне всичко. В хода на шампионата според мен отново от огромно значение ще има работата на гумите, кой как ще се адаптира към новите гуми на Пирели, кой как ще работи с тях. И тук вече също има много-много възможности за различни настройки дори. Ако конструкцията е еднаква, просто един ще се справя по-добре с това да настрои колата си, а друг ще изпитва затруднения и заради капацитета, с който разполага, нищо, че времето е ясно регламентирано. Просто в тези часове, които са позволени да се работи, ти трябва да намериш най-добрия вариант за твой автомобил, за да успееш. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.